Така, продължаваме с пробването на доматите, които останаха. Ето, общ изглед на нашето работно място. Ето, сега ще пробваме този домат. Много стар сорт, червен, много едър, изпратен от една моя съфорника, Мишето. Ето и домата разрязан, как изглежда. Апетитно изглежда. Сега ще го пробваме. Сорта е майче от Лукорско. Ще видим. Домачето вече е изпробвано и е много вкусно. Типичният наш български стар сорт домат. Нито много сладко, нито много кисело. Много приятен вкус остава след като го стъпчеш. Послевкусието е много, много добро. Ще оставям семе от него задължително. Хареса ми този домат. Стар, градински, червен, много едър. Хубав домат. Вкусен. Ето и следващото доматче, приготвено за проба. Това е бабино чудо, изпратено от едно форумно момиче, Клеар. С много хубави доматки. Сортът е много хвален. И сега ще видим дали и на мен ще ми хареса. Домачето изглежда много апетитно и добро. Ето го и разрязано доматчето. Бабино чудо, изпратено от форумно момиче от Хоби кафе Клеар. Сега ще го пробваме на вкус. Изпробвах домачето. Какво да кажа? Конкуренцията е голяма. Бабиното чудо е още по-вкусно. Кожицата му лесно се пели. Като че ли на първия градински от Мишето по-лесно се предъвква, но този пък е по-вкусен. Много приятен вкус. Сладък, леко кисел. Хареса ми. Много добър домат. Нашински домат си е това. Ето следващото доматче, приготвено за проба. Семенцата са изпратени от форумно момиче Хоби кафе Миси. Доматчето също изглежда апетитно. Мисля, че обаче миризливките са минали през него и не знам как ще е отвътре. Все пак ще го изпробваме. Поне за вкус. Доматчето вече е изпробвано и мога да кажа, че конкуренцията действително е много голяма. Това е трети домат, който също много ми харесва. Типично българския стар вкусен домат от Петрич. Заслужава си да се посади. Сладко, кисел вкус, усеща се и аромат има. Изобщо вкусен е и този. Кожицата и на него лесно му се бели. И не му личи изобщо миризливките, че са го повредили. Значи стабилен домат. От трите изпробвани сорта, на първо место, като че ли беше бабиното чудо. На второ този от Петрич. И последния е градинския
предполагам от Лукорско. Но и 3 домата бих си посадила. Заслужава си да ги има човек в градината и да пробва, за да избере неговия вкус.